Thank you.
Докато младите музиканти се подготвят за следващото изпълнение, предлагаме ви, уважаеми зрители, две кратки интервюта, които направихме ден преди концерта в градината на музикалното училище. Интервютата са с директорката на училището, госпожа Милка Митева, и с диригента Михаил Ангелов. Програмата, с която се представя вашия оркестър, е доста трудна, бих казала, обаче и ефектна. Какво сте имали предвид? Това е не случайно избрана програма. Да, действително, програмата е тежка, но програмата съответства на нивото на Софийското музикално училище. Това е първата българска музикална институция, създадена преди 90 години. И всъщност повода на нашия концерт е заключителният концерт във връзка с юбилейните тържества по повод годишнината. Когато правихме програмата, имахме предвид и поканата, която имаме от страна на Виенския фестивал във връзка с 50 години от края на Втората световна война. Програма, която ще покаже всички качества на нашите талантливи ученици. Програма, която включва и българско произведение, произведение от Любомир Пипков, патрона на музикално училище София. Надяваме се, че достойно ще защитим името на българската музикална култура, на българската музикална педагогика. Особено като се има предвид, че концерта ни във Виена е непосредствено преди концерта на Лондонска филхармония. Така че вълнението на всички е много голямо. И кога се очаква да пътувате, тъй като всъщност на 5 май започва този фестивал? Нашият концерт е на 29 юли там. Юли? Юли, да. И просто все още си събираме средствата за пътуването. И използвам случая да благодаря и на Националния център за музика и танц, който спонсорира нашият концерт, на фирма Груп, която ще превози младите таланти, и на фирма Тео и Ема, които облякоха всички млади музиканти. Желая ви успех, но имам още един въпрос към вас, госпожа Митева. Вие имахте доста проблеми с покрива на училището, така в кавички казано. Да. Решиха ли се тези проблеми? Ами мога да зарадвам всички съпричастни с съдбата на първото българско музикално училище, че две седмици назад ние получихме решение на Министерски съвет, че собствеността на сградата на Оборище 17 вече е на музикалното училище и ние имаме известна доза спокойствие. Още не можем да решим проблема с Оборище 5, но се надяваме, че и там всичко ще бъде добре, защото аз и друг път съм казвала, просто стените на Оборище 5 са пропити от таланта на българския музикант. А ние се намираме в градината на Оборище 17. Точно така. Да, следващия път интервюто може би ще бъде в на Оборище 5. Да, разбира се. Разбира се. Просто таланта на българина и на младия музикант заслужават жестовете на държавниците на България. Ние сме го заслужили всичко това. Господин Ангелов, какви спомени навява у вас изпълнението на първата симфония от Шостакович? Ами, включването на тази симфония в тази програма има малко сантиментални причини. 61-а година, преди 34 години фактически, когато се прибрах от аспирантура от Москва, бях поканен да оглава оркестър в музикалното училище. Работех с него 3 години. С великолепни инструменталисти, направихме чудесни програми. Първото произведение, което изпълнихме в зала България тогава, беше Шостакович. Това за мен се явява нещо като реприза. Аз пожелах да включа това произведение към програмата, защото тогава то беше поднесено чудесно. Много от тези инструменталисти, които свириха тогава, сега оглавяват оркестри в Европа и в нас, видни изтъкнати солисти. Музикантите бяха великолепни. Трябва да кажа с радост, че нивото на сегашния инструментализъм при децата, с които сега работя, също е великолепен, на много високо ниво. Единственото нещо, което ме затрудни, понеже аз от 3 месеца работя с този състав, е факта, че може би 80% от участниците свират от 3 месеца за първи път в оркестър. Е, това е голема претенция да направиш Шостакович. Това беше доста трудно и може би не сме постигнали всичко, но децата имат огромен ентусиазъм.
и се надявам, че публиката ще приеме това, което ще предложим. Ансамбловото музициране е мъчна работа, изгражда се така с години. Вие притеснявате ли се за участието си във Виена? Разбрах от госпожа Митева, че ще има такова турне. Разбрах, че този концерт ще трябва да се повтори през месец юли във Виена, по покана на Виенското министерство на културата. Това е голям залък. Естествено, ние имаме доста ваканционно време, поне десетина дни преди тръгването за там. Ние ще направим нужното количество репетиции, за да подобриме, да доизчистиме, да направим нещата по начин, който да бъде прият във Виена. Знаеме особено високия критерий на виенчани. Желая ви успех. Благодаря ви и стискайте палци. 93-та година от създаването на първата българска музикално-образователна институция и началото на Световната конференция.